Това е телевизия Европа. Гледате предаването Свободна зона. Аз съм Георги Коритаров. Турската подкрепа за бъдещо членство на Република Македония в НАТО има наистина много сериозна стойност. Стойността е сериозна, въпреки че по един парадокс на обстоятелствата Република Турция в момента се намира в най-кризисната си точка като взаимоотношение с най-влиятелната страна, членка на Алианса, каквато са Съединените щати, заради турската антитерористична операция срещу сирийските кюрди в Северна Сирия. Това е парадокс и поради обстоятелствата, че Турция, която макар и традиционен и много силен в региона член на Североатлантическия алианс, е изправена наистина пред неясна перспектива в бъдещите си отношения и интеграция в Европейския съюз. И въпреки тези моментни турбуленции и трудности в своите макроотношения, както с Съединените щати, така и с страни от сърцевината на Европейския съюз, Турция продължава да бъде влиятелен фактор. Подкрепата, която тя оказва за Република Македония, трябва да бъде разглеждана и в един много специфичен контекст. През 1992 година, от формална гледна точка, като акт на признаване на Република Македония под нейното конституционно име, Турция бе втората страна след България, която извърши това признаване. То се случи часове след като България бе признала Македония под нейното конституционно име. В същото време Турция е първата страна, която преди дори България да стори това, изпрати своя дипломатическа мисия с ранг посолство в Скопие. Така че ако чуете и чувате, че Турция е била първата страна признала Македония, има се предвид цялостния цикъл на признаване и изпращане на дипломатическа мисия. Турция направи това, както вече казах, както и България под конституционното име на Македония, Република Македония. Но Турция остана някакси много по-последователна в отстояването на тази философия, която бе вложила в идеята да признае Македония под нейното конституционно име. През 2012 година, когато се отбелязваха 20 години от установяването на дипломатически отношения между Република Турция и Република Македония, в Скопие на посещение беше тогавашният турски външен министър Ахмет Давутоглу. Той произнесе слово, от което хора, ангажирани с емоции по балкански проблеми, и до днес, когато си го спомнят, биха настръхвали. Това беше слово на голямата емоция и историческото братство между два народа, датиращо още от времената, когато те са били част от общата държавност на Османската империя. Това беше слово, в което Давутоглу на един брилянтен дипломатически език нанесе още по-фин, но видим и разгадаем политически шамар на Гърция, а и в някаква степен на България, които в онзи момент предявяваха особени условия към Македония, макар и всяка от двете страни в зависимост от своите национални интереси. Това обаче, което е константна величина в отношението на Турция към Македония, е оценката, че е дълбоко несправедливо и непочтенно друга страна да се опитва да променя името на свой партньор в каквито и да е дипломатически отношения, както е в случая между Република Гърция и Република Македония. Това каза Давутоглу през 2012 година в контекста на неговата теза, че Турция винаги ще подкрепя Македония и винаги ще бъде най-близо до нея. Това каза и Бинали Ялдърън при разговорите му с Зоран Заев, че повтаряйки почти буквално фразата за това, че е неприемливо и недостойно една страна да се опитва със сила да променя името на друга. От тази гледна точка, подкрепата на Турция за Македония може да се разглежда малко по-особено, отколкото ви се струва на пръв поглед.
Принципната подкрепа за членство в НАТО в тази конкретна ситуация означава, че Турция трябва да се въздържа и да позволи гърците и македонците сами да намерят решение. Ако обаче се стигне до някакви осложнения между Атина и Скопие, прекалена подкрепа на Турция за позиции на Скопие може да се окаже с обратна стойност, да мотивира македонците да не отстъпват, а по този начин да бъде осуетено тяхното приближаване към Североатлантическия алианс. Във всички случаи, каквото и да наблюдаваме на терена, Турция и Македония все повече се доближават една до друга в особен неформален съюз и дано, ако той се формализира, това да стане в рамките на НАТО. За другото не ми се мисли. Сега обаче, заедно с моята гостенка, журналистката и външнополитически анализатор Зорница Илиева, ще мислим върху това какви предизвикателства и поводи за анализ ни дават заглавия и анализи от чуждестранни медии. След секунди отиваме при плазмата, за да си поговорим. И така започваме нашата разходка, хибридните диалози, както ги наричам, защото не може да не бъдат хибридни диалози, които преминават през заглавия на чужди издания и правят изводи, свързани с България. Как да не се прави извод, свързан с България, когато македонският вестник Вечер, близък, впрочем, до ВМРО ДПМН, това е македонската опозиция, много подробно цитира вчерашно изявление на бившия президент Георги Първанов и бивш лидер на АБВ, разбира се, според когото решението за спора за името на Македония трябва да бъде приемливо и за България. А между другото, интересно на заглавие, няма край за исканията за денационализация на нацията. Много интересно какво всъщност имат предвид. Разбира се, македонската медийна среда и специално този вестник иска да каже, че думите на Първанов са поредно искане за денационализация на македонската нация. Обаче, казвам здравейте и добре дошли на Зорница Илиева. Това, което ни казва Първанов, трябва ли да гледаме на него сериозно, че името на Македония е важно и за българските интереси? Първо, добро утро на вас и на зрителите ви. Значи, президентът Първанов, според мен, е прав в едно. България трябва много внимателно да наблюдава в момента водените преговори в спора за името за Македония. Знаете, 30, почти 30 годишен спор, който се води. Този спор, според мен, не е спор между две страни. Той се превърна вече в геополитически въпрос. И по разбираеми причини, които са известни на вашите зрители. Между Изтока и Запада, за и против НАТО. Разбира се, Съединените американски щати знаете, че поставят условия за приема в НАТО, да се решат всички спорни въпроси, които съществуват между държавите в Западните Балкани или по-скоро на Балканите, не само в Западните, визирам нашите отношения с Македония или Сърбия с Хърватия, например. Но, от друга страна, Русия, която си има своето историческо традиционно влияние тук, пък иска да запази това влияние и да избегне това разширяване веднага на НАТО. Веднага отиваме към тезата на Първанов, че имена като, или да го наречем така, географски определения към името Македония, Северна или Горна Македония, включват Пиринския регион, Егейския регион не го коментираме, казва Първанов, но включването на Пиринския регион означава скрита претенция към България. Може би той гледа някакси стратегически в бъдещето да се избягне всякаква възможност за претенции към нашата страна, предвид това, че не всички правителства са вовек и веков, те се сменят и не се знае утре какви Абсолютно събития ще станат. Истината е, че и Бойко Борисов в първия му мандат
беше изразил категорична позиция, че България е против географско определение към името. Между другото, много експерти у нас също са за тази теза. Сега и обаче отстояват. Не се говори за това. Може би в това отношение, за това по-често се споменават напоследък в разговорите, колкото и те да не са, т.е. да са зад кадър, че ще се използва името Горна, по-точно не Горна, а Нова Македония. Нова Македония. Но тук вече е сложно, защото се намесиха други фактори, други конфликти между Гърция, Македония, Турция. Да. И това вече осложнява ситуацията. Споменахте Гърция. Ето го гръцкия поглед. Катимерини, англоязичния вариант. Това е публикация, която съобщава, че днес Никос Кодзиас, гръцкия външен министър, и неговия македонски колега Никола Димитров ще разговарят във Виена в присъствието и на Матио Нимиц, посредника на ООН. А след три дни са в София по същата тема. А след три дни, между другото, четвъртък и петък са в София по същата тема. Дали пък точно тук в София няма да бъде поставено някакво българско искане? Това не можем да го знаем, защото обикновено тези въпроси не се решават пред обществеността. Договорки при всички случаи ще има и аз лично смятам, че България трябва да има мнение по въпроса и да си го отстоява, независимо по какъв начин ще го представи на двете страни. Тази статия, за която споменавате в Катемирини, тя дойде след едно изказване на президента Ердоган, нали, по повод подкрепата, която Турция ще даде на Македония в спора и с Гърция. И по този повод Катемирини излезе с конкретно становище, че проблема на Гърция не е Македония, а е Турция. И той се усложни не само с нарушаване на въздушното пространство около някои острови, които двете страни смятат, че са спорни, след си още Лозанското споразумение, а дори за газовите находища в гръцки Кипър, които започнаха да бъдат така проучвани от италианската фирма ЕН. И силно възражение от страна на турската държава, разменени ноти между двете външни министерства. И ако мислите, че тези искри, които пламат вещо двете страни, не са част от един по-голям конфликт или протест, който потича... Да не би да става дума за този конфликт, за който Дейли Сабах доста с една градация на тревожност ни съобщават всеки ден още по-тревожно, че ако двете страни, щатите и Турция, не си уредят отношенията, двете ще пострадат горе-долу и двете едновременно и ще им се подкопаят добрите отношения. Това оказва Чавушоглу, външния министър на Турция. Въпрос на дни е да се стигне до някаква развръзка. Ами, затова отива и Тилърсън в Анкара. Отива, да. А беше съветника по външно-политическите въпроси на президента Тръмп в Анкара в неделя. Макмастър, мисля, че се казваше, който постави същите въпроси. Сложни са отношенията между момента между Турция. Ама Турция не е в позиция да постави ултиматуми на щатите. Да, но в бюджета, който щатите обявиха военния само преди ден, са предвидени 550 милиона за обучение и подкрепа на сирийските кюрди и техните въоръжени формирования, което Турция на този етап при нейната операция в Африн на територията на Сирия, много трудно може да се преглътне. Това са огромни пари. Това значи, че никога няма да отстъпат щати. Това 40 значи, минути след като беше съобщено това нещо, трябва да ви кажа, че външният министър на Турция Чавушоглу реагира, че щатите разбират само от зор и ние ще им го дадем. Представете си какви значи, думи се използват. В конфликт. Това е сигурно. Бих искала да вярвам, че конфликт няма да има в тази степен, за която вие намеквате, но че ще бъдат сложни преговорите, спор няма. А тия преговори вече се провалят. Вестник Известия, Махмуд Абас отказва Съединените щати да бъдат посредник по близкоизточното урегулиране. Да, това е искане това на палестинската държава, която след като президента Тръмп обяви, че Йерусалим ще бъде столица на държавата Израел, това се смята като първа стъпка в промяна плановете на Съединените американски щати, стратегическите, за присъствието им в Близкия изток. И съответно реакция от страна на, не само на Махмуд Абас, на палестинците като цяло, на държавата Палестина, както те казват, и те не искат вече посредничеството на щати.
щатите в преговорите с Израел. Това е също абсурд, защото няма как без участие на щатите, разбира се, както и без участие на Русия не може да има решение. Моля ви се, днеска президента Тръмп е разговарял с президента Путин. А онзи ден по канала на руската телевизия Лавров, външният министър, говореше за външната политика на Русия и специално в отношенията с щатите каза: ама ние контактите си ги имаме независимо от сложните отношения с Вашингтон. Виж, ето какво пише. Това е един сайт на Международната кризисна група. Предотвратяването на нова война в Сирия в този формат Израел, Хизбула и Иран се възлага като посредническа дипломатическа мисия на Русия. Естествено. Натаняхо след онзи, знаете ли, когато Сирия за пръв път отреагира, говоря за правителството в Дамаск, за пръв път отреагира на въздушни нападения на Израел на територията на Сирия, знаете, около Дамаск, и свалиха един F-16, който падна на израелска територия, но така ли, че той е свален? Преди 3 дни. Да, той е свален от израелските военно-въздушни, противовъздушната им отбрана. Това е за първи път такава реакция. Сирия не се намеси при навлизане на турските сили в Северна. Също кюрдите имат своите причини и основания. Руснаците са ги натиснали. Но тука те отреагираха и Нетаняху веднага се обадил по телефона на Путин, защото желанието на Израел там да има един тампон, една буферна зона за своята сигурност на Израел, заради голандските възвишения, това не може да стане без активното участие и съдействие на Русия, защото тя е на територията на Сирия и доказа там, че се справя с своите задачи. И преди да завършим, ето как южнокорейска преса, Корея Хералд, отразява севернокорейската оценка за срещата на високо равнище по време на тридневното гостуване на безпрецедентно. Северна Корея оценява срещата, посещението на високо равнище в Южна Корея като много полезно. Между другото, изключителен като позитивен тон на севернокорейските медии. Но Дон Син Дум, това е партийния официоз, агенцията централната. Голям успех за севернокорейската дипломация, между другото. Имайки преди избора на членовете на тази делегация, присъствието на сестрата на лидера Ким Чен Ун, която е наистина много лицеприятна, никога не трябва да забравяме, че лидера на Северна Корея все пак се учи в Швейцария. И тук ще сложим една многозначителна, не точка, многоточие на разговора, защото само след минути, след кратките новини, ще продължим с Зорница Илиева да говорим за това на колко плоскости прави политика Ердоган.